Днеска си имаме PlayStation 5 за почистване, включили сме да видим дали работи. Ето, че всичко е наред с нея, така че направо отваряме. Така ето го PlayStation напълно разкостен, тук може да видите колко прах има по вентилаторчето. Сега ще покажа радиатора, видите течен метал в какво състояние и да почистим и да поправим нещата. Ето го радиатора в какво състояние, ето го и течен метал, конзолата е била държана правилно, как може да видите как няма течен метал, най-вероятно може и агар да има, сега ще видим като започнем го почистваме, но давайте се погрижиме. Имаше супер много агар, премахнали сме го, ето вече течен метал се вижда по съвсем различен начин. Ето тук също може да видите, тук също има супер много агар и то когато има агар, течен метал бяга супер много и затова беше тук на балонче, там затова го изобщо нямаше, защото той нямаше как да покрие, така че тук сега е перфектно, виждате как става огледало. Тук всичко съм почистил, както виждате, и е време да го сглобяваме. И ето го вече, PlayStation сглобен, работещ, става само слагаме тук капаците отстрани и сме готови с PlayStation. Ако искате да помогнем вашето PlayStation да го почистим, да го поправим или пък стик дрифт на джойстик, защото може да имате, пишете ли съобщение или елате място в град Перник.